Тя уши, пуши ги малко, изми ги тя уши. Кой сте сме, да ти бия боса не, оправи се. Не бе, аз ти казвам нещо, ти кво? Отпуши ги тя уши, сперма ли имаш? Ма аз съм свикнал да не слушам. Повтарям само като папагал майка ти да иба. Минат тъпите се повтаря. Какво викаш, нещо за шапката? Ебаното е едно, шапката толкова по-отдалеч ме ударя, Ти боса нещо недоизмислено. Виж го сега. Какво прави? Айде ма стахваш, това е едно мръсно. Черната. Виж го. Да. Виж го. Бах ти досадно това едно си. Ама само ме хваща, Говно мръсно. Абе, така. Ще лапаш големия. Хайде де. Така. Какво съм гъзъл?